Здравейте, приятели! Ето отново включване от мен. Излизам от офиса точно и ми се очертава едно ходене до района на Приморско. И тъй като в момента е сезона на зарганите, въобще на морския риболов, имам отзаде в колата сложена върлицата ми телескопчето с няколко бомбардички. И мисля да си открадна един час време по път някъде да спра, даже знам къде ще спра по път, на лесно място, да мога само да паркирам. Имам един час време да пробвам да похвърлям малко, да видим дали ще успея да хвана някой друг зарган да се изложи. Не забравяйте да се абонирате за канала, долу във ъгъла натиснете subscribe или абонирай се и натиснете камбаната да ви известява при новите клипове, които се качват. Това е за сега. Очаквайте включване от мястото. Ето, че риболова започва и то повече от успешно. Още с първото си замятане успявам да реализирам една риба, един зарган. Което е супер, защото 30 минути допреди това бях на отсрещната страна на кея, където има тетраподи, ето там, отсреща на колите, от другата страна фактически. И там се изгубих половин час време за една риба, явно, може би заради вълните, понеже там имаше вълни. Тук е спокойно, доста е подветрено, няма абсолютно никакви вълни. И даже взе да ми става топло, когато седиш така на едно място. Надеждата в мен се завърна, че може и да направя някакъв риболов в този ден. Ето, че второ замятане и почти веднага втори удар. Доста стръвен удар, гонеш при мамката и още повече надеждите дойдоха в мене. В този момент забелязвам как почти веднага един-двама човека се насочват естествено до мен да хвърлят. Както ви казах по-рано, от другата страна беше голяма мъка, вълни и просто нямаше риба. Зарганите се опитвам да ги държа така, ако забелязвате, малко по-неизцапващо се, защото все пак не бях с риболовни дрехи. И не исках да имам по себе си люспи от зарган, които се виждат отдалече. Но истината е, че не се получи, изцапах се. Затова, колеги, винаги дръжте по едни изцапани гащи, по една стара тениска или фанела в колата си. Просто не се знае кога ще имаме късмет да рибуваме. Както виждате, отново залагам на така наречения китайски черъв. За мен той работи безотказно. Тук се чуват от машинката някакви звуци, скърцания, които не ми харесват и явно след година и половина ползване само за морски риболов е време да я дам на специалист да я погледне, да я отвори, да я смаже, ако трябва да се смени някой лагер, нещо вътре. Те си разбират хората, аз не си наемам да правя това нещо все още. Но в най-скоро време отивам при косъра и машинката ще си получи заслужената поддръжка. Сега, рибата е хвърлям малко джаста праста на кея,
Но какво да направя, бях си забравил кофичката. И така, за сега хвърлям на Кия. След това ще открия една найлонова турбичка и там се прибера. Линията, която използвам през този ден за риболов, е 30 грамова плавно потъваща бомбарда, която съм я сложил директно на плетеното влакно, основното плетено влакно. След това съм сложил вирбел бърза връзка, където се използва по-често в шаранджийския риболов, и за нея съм си хванал флуорокарбоновия повод с кука номер 14 на мустард. Ето че колегата, който дойде до мен, и той веднага почна да хваща. Просто заргана си беше тука, отпрери. Риболова продължава, почти на всяка проводка вадя риба. Зарганчето си хапваше доста стръвно и почти не даваше време да пуснеш и да направиш няколко оборота на макарата. Принципно да. Ама то с ново ме изнерви. Колко пъти калаваха. Гей. И пак. Пак много леко е лапал. Да. Пидерас, нарочно ги правят, бе. Тук се извинявам за нецензурния израз, обаче забележете колегата с лодката откъде мина. Невероятен си. В момента мина през на колегата на буните, давай, на бомбардата, и си продължи напред, и добре че аз си бях извадил. Той просто си реши да си мине оттам. Няма значение. Все едно, ако беше минал 20 метра по-страни, щеше да го заболят краката. Колеги, ако имате нужда някой от вас да види как се връзват бомбарди, как се прави линия, напишете долу в коментарите дали искате да направя такъв видеоклип. Ще го направя, даже ще ви покажа монтажи с две куки за зарган едновременно, с бързите връзки, които са шаранджийския повод, как да се сменяте лесно и така нататък. Ако искате, ще направя едно такова видео, но пишете в коментарите. Всички заргани си бяха среден размер, нямаше много едри, но нямаше и много малки, така че правиха си кеф рибите. Аре, махай. Оп. А, тосна лапа като от тях се. Това беше последната риба за деня, за времето през което бях на този кей. И в крайна сметка 15 броя за 1 час риболуване. Мисля, че добре се получи. Ай, не съм снимал всички риби. Събирам се тук. Как ги варя, защото иначе щяхте да умрете тук. И така.
видяхте, приятели, един риболов на Зарган. Вече едно любимо място за мен, а именно Аркутино. Ето дойдох си с дънките, от работа просто минах. Съответно бях предвидил, че може да има риба. Слоих въриците, червия и направих за около час и половина някоя друга рибка. Прекрасно време, просто един късметлийски следобед. Това е за сега. Очаквайте нови видеа, нови включвания. И ако искате да следите канала, моля, абонирайте се за него. Всичко хубаво!